Здравейте, аз се казвам Ивайло, вашия приятел сега и днес ще правим видеоклип. Данс клип. Хайде. Сега ще атакувам. Не. Добре. Ще атакувам някои страни. Не. Нали не ще го килна. Да. Ето аз ще го килна. Със сигурност. Да, сигурност. Много съм се намерил, много О, бомбара вече снимат. Да. 16. Ты можешь увеличить? Я помню, что это сбор. Ну что не помню. Эй, тут сама. Воу! Охо! Имам за атака. Това е ново. Това е ново. Това не съм го знал за съобщенията. Защото никога не съм го имал. Кристал, троп. Тук може да изпълним троповете вече. Това вече е много странно. Ето го. Започвам. За първ път имам това. Атак лог. И Define лог. Да атакуваме Джин. Да видим какво ще ми спиш. И за. И блокна. И блокна. Валим. Блокна. Это будет специалистка. Трябва да сложа и бомбара. Това ще малко бомбарта. Да. Воу. Убийца толкова малко хора. Това са мъртви. Не го разбирам. Барбеджанки. Стига. Не успел да сразил.
Я успях. 401. Ну, чук толкова много злато. Уау. Солнце почти не можем. Тъпо. Дай време да направим едно нещо. Сега ще играем на Гарио. Оп. Абе. Да бяхте си излезли от това. Викам, какво стана с почтата ми? Туп. Оп. Охо. Готово 79 месеца. Трябва да стане на първо най-малко. Поне първо. Боже, не е честно просто. Божке, извинете за това, но не спря интернета. И сега не мога да играя на нищо. Бедняско. Супер, сега нямаме ток. Аз смятам да задовършвам видеоклипа. Защото искам да излизам навън. Но никой не трябва да ме Няма в забрави. най-голямото слънце да излизаш. Още не е най-голямото би човек. 12 часа. 12